Продължаваме с гостуването днес на господин Николай Дренчев. Добър вечер, добре дошли, господин Дренчев. Добър вечер, за първи път се виждаме с вас в качеството ви на зам-председател, не, секретар на парламентарната група на политическа партия Възраждане, депутат в 47-я парламент на Република България, пак от политическа партия Възраждане. Как се чувствате в парламента? Ами, вече две седмици работиме изключително интензивно и трябва да кажа, че аз специално забравих, че е имал друг период в това. Просто задачите следват една след друга. Ако трябва наистина да работиш така, както трябва, работата е изключително много. Безкрайно количество документи, които трябва да се прочетат и които са сериозни, трябва да им се отдели необходимото внимание. И всичко това посолено с абсолютна некомпетентност от страна на мандатоносителя и въобще управляващата коалиция, която през цялото време по някакъв начин преподрежда дневния ред на парламента и прави гаф след гаф. Как коментирате тази ситуация? Вече се случва няколко пъти да се приемат предложения на опозицията. Ами всъщност само веднъж се случи такова нещо, когато ГЕРБ на шега предложиха на управляващите да приемат мораториум върху цените на тока. И той беше приет просто по погрешка от страна на управляващото мнозинство, след което трябваше спешно да се създаде една комисия енергийна, която имаше само едно заседание, имаше само една задача да предложи поправка в решението за мораториум. То се поправи пак половинчато, като се засегнаха само битовите потребители, не се засегнаха небитовите. Най-вече има огромен проблем с комуналните, защото на много места цената на водата е свързана с цената на тока. И всъщност се оказва, че в един момент също така трябваше и бизнеса да бъде подкрепен по някакъв начин, защото цената за тока, когато влезе в цената на хляба, в крайна сметка пак ще плати битовия потребител. И това са неща, които просто трябваше да се обмислят, обаче в така панически действия на парламента се получиха някакви комични ситуации, които надявам се по-нататъка да се изчистят, защото ако не се изчистят, това управление просто не може да продължи по този начин. И разбира се, другото, което е всеки ден се сменят някакви дневния ред, просто от сутринта до вечерта не може да остане същия. Нещо, което е крайно неприемливо, защото всъщност, когато се гласува нещо, хората влизат в пленарна зала с мисълта и с подготовката, че са го чели, видели и имаш ти някаква нагласа, кое и как да се гласува. И когато се вкара нещо съвсем извънредно, разбира се, стават такива комични ситуации, на каквито вече се нагледахме и които дано няма спорихте бъдеще. Днес по доста въпроси, но вие имахте едно предложение, което не бе гласувано. Всъщност, нито едно от нашите предложения не е гласувано до сега. Винаги срещаме свирепото. Изтече работното време на парламента днес. Да, предишният ден говорихме за една комисия, която... Доколкото аз си спомням, за ревизия на ограничителните мерки или нещо такова беше. Не, всъщност, установяване на факти и обстоятелства, които са свързани с COVID-кризата. Да, аз го казах по-накратко. Да, искахме... Не става въпрос... Нали, временните комисии нямат възможност да предлагат каквито и да било законодателни промени, но те могат да установят факти и обстоятелства. Те могат да извикат свидетели, които трябва да се явят, които трябва да кажат някакви неща. И съответно, когато това нещо е установено от парламентарна комисия, то очевидно има много по-висока тежест, отколкото ако просто някой напише нещо във Фейсбук. А във Фейсбук се пишат всевъзможни неща, но истината може да се установи именно от тази трибуна, нали, от парламента. Да. Преди това ние бяхме внесли предишния ден искане за създаване на комисия, която да установи факти и обстоятелства, свързани с машинното гласуване. Защото излезе един доклад на Антикорупционния фонд, който, нали, не може да се похвали с симпатии към Възраждане, но там единствената парламентарна партия, която е установено, че
не е купувала гласове, не се е възползвала от машинен вот, не се е възползвала от контролиран вот и за която няма някаква девиация в някакви секции определени по някакъв начин, в смисъл голямо количество гласове по някакъв начин. Това е Възраждане. А всички останали партии, които в момента са в парламента, малко или много има за тях секции, в които показват някакъв чудовищен и неадекватен резултат. Вие предложихте да се провери колко са заразените няколко месеца. Тази комисия продължава да виси във въздуха. Не. В смисъл би трябвало на 4 януари, ако няма промени в правилника, там първият работен ден след Интересен или 5. Въпрос бяхте поставили за средствата на поклинични пътеки за лечение на COVID. Да, има страшно много въпроси, на които трябва да се получи отговор. И когато се получи отговор именно от парламентарна комисия, която е съставена на паритетен принцип, т.е. няма никакви особености в така, няма политиканство, не просто едно експертно отношение към проблемите. И тогава много неща щяха да станат ясни и очевидни за много хора. Нали, ние всички се досещаме за тях, но в момента те стоят някакси скрити, някакси покрити. Ние щяхме да махнем болото на това нещо. Между другото, хубавото е, че има такъв народ. Казаха, че ще подкрепят на Възраждане тази инициатива, което означава, че може би здравия разум малко по малко навлиза в парламента. И ако тази комисия бъде ситуирана, предполагам, че това ще бъде от изключителна полза и за гражданите, както и за доверието към парламента. Смятате ли, както искате вие, че ще намерите правилния отговор на въпроса за това какви са страничните ефекти и ползата от носенето на маски? След вакциниране имам предвид страничните ефекти. По принцип, всеки един така научен факт, нали, разликата между науката и религията е в това, че има повторяемост и проверяемост на фактите. Това касае и маските, и ваксините във всички възрастови групи. Нали, това са неща, които могат да бъдат изследвани, могат да бъдат проверени. Ако говорим за някакво чудо, някаква религия, която е станала преди 1000 години или преди 2000, нали, няма нужда да очакваме, че на еди кой си ден това чудо ще се повтори втори път. Нали? Ние просто вярваме в това нещо. Но когато става въпрос за медицински факти, би трябвало това, което се е случило във вторник, да се случи в сряда и в четвъртък. И ако не се случва в сряда и в четвъртък, това очевидно не говорим за някакъв факт, а за нещо. Вие различно говорихте да се изследват и какви са психоефектите от поставянето на ваксина, от изолацията на хората, но и това. Да, разбира се, това е изключително, изключително ние важно. По тези въпроси сме говорили с доктор Герев, психиатъра. Той беше разказал тук това предаване. Много интересни неща. Ние в момента, дори ако приемем нали, това, че по някакъв начин се спасяваме от COVID, ние всъщност заради бълхата изгаряме и органа. Дали не изгаряме и къщата? Да. Защото така щетите върху икономиката, те ще бъдат катастрофални. Ще бъдат просто изключително големи. Ние виждаме в момента една енергийна криза, в която влизаме. Ние просто от следващите дни, веднага след Нова година, ние ще се събудим много по-енергийни, бедни и въобще с някакви галопиращи цени на стоките от първа необходимост. И при положение, че не съумяхме да подкрепим бизнеса достатъчно. Споменахте цени. 75 лева добавка към пенсиите за всеки пенсионер, който се е вакцинирал. Който е решил да се вакцинира. Лично моето мнение е изключително така негативно към тази схема, която предложи правителството. Препоръчвам горещо на всеки пенсионер да не се подлъгва за 30 сребърника в никакъв 75, случай. 75, да, горе-долу. Сумата няма значение, така или иначе, но показва много добре начина, по който мисли самото правителство. То казва, ето ви, пари за нещо, което в никакъв случай, за да продадете здравето си. И в същото време казва, това е доброволно. Ами убедете ги тези хора наистина да се вакцинират. Значи в момента вакцинацията е принудителна. Да. Всеки, който не се вакцинира, той търпи множество ограничения, множество рестрикции. Има сериозен натиск той да приеме вакцинация поради
някакви немедицински причини. Тоест човекът не е загрижен за здравето си, но поради това, че няма да може да иде да работа или няма да може да изпрати децата си на детска градина или каквото и да е друго, следва такава вакцинация. При това тя се разширява вече при нудата и към децата ни. Нали, спрягат се 5-11 години. Това е просто нали, по никакъв начин неаргументирано и едно от престъпленията, за които би трябвало да се търси отговорност, когато всички факти и обстоятелства се докажат и бъдат сложени на масата. А вие смятате ли, че скоро време това може да се реши по някакъв начин, защото точно тази сутрин дойде една друга новина. Сега ще ви я прочета. Световната здравна организация не препоръчва универсална вакцинация на деца и юноши срещу COVID-19, тъй като има малко случаи на сериозно заболяване в тази възрастова група. В редица страни все още пълнолетното население не е вакцинирано. Това е казал в изявление, оповестено от стратегическата консултативна група по имунизациите на СЗО. Не препоръчва ваксини на деца и юноши, тъй като тежестта на COVID-19 тази възрастова група е ниска. Ами, това, ако са го казали СЗО тази сутрин, Владимир Илич Ленин преди доста повече години, почти 100, може би и повече, е казал крачка назад, две напред. Това е начина, по който работи тази организация. Аз лично нямам абсолютно никакво доверие. Това е една неправителствена организация, събрана от някакви хора, както примерно аз и вие да си направим една здравна организация и да започнем да раздаваме някакви съвети. Ще ни трябват малко пари. Да, но парите, единственото, което ще ни трябва, нямаме нужда от никакви медицински познания или каквото и да било така някаква наистина сериозна научна експертиза. Имайки парите, ние можем да раздаваме съвети по точно същият начин и те ще имат точно същата легитимност, каквато и този съвет, който, между другото, приветствам. Да, правилно, много хубав е. Но, не мога да си спомня днес депутат от БСП, мисля, беше, каза, че ви обвини в неуважение към починалите от коронавирус. Да, това беше безкрайно, безкрайно нелепо, неадекватно. В края на краищата именно хората, които са си отишли по отношение на коронавируса, както и тези, които са си отишли вследствие на калпава медицинска система, на забраната на плановите операции, на обикновените прегледи, паметта на всички тези хора изисква сериозно отношение към този проблем, изисква изясняване на фактите и обстоятелствата, точно, честно, научно, нали, с почтеност, с медицинска точност, с математическа точност, така че тези неща да се видят. И ние точно това предлагаме, а в замяна на това срещаме някакви вудо такива заклинания. Вие не уважавате мъртвите или вие не знам си какво. Не е вярно. Уважаваме именно защото уважаваме и родителите си, и децата си, и нямаме желание по такъв нелеп начин срещу 75 лева или срещу 75 милиона или 75 милиарда, цената няма значение. Ние в никакъв случай не можем да поставиме на тезгяха здравето и бъдещето на децата си и на родителите си и нашето собствено в името на някакви си такива пари, които някой ще ни даде за нещо си, за да си похарчиме. Тази временна комисия така или иначе днес не беше даже направен опит да бъде съставена, защото времето изтече. Да, времето изтече, защото бяха вкарани някакви други точки от дневния ред. Между другото, една от точките беше да се преименува Министерството на спорта на Министерство на младежта и спорта. То не беше ли така? Ами не, преди нали в... така както е било съставено правителството, е гласувано като Министерство на спорта. Трябваше да бъде поставен въпроса защо точно младежта и спорта, тъй като това е едно изключително интердисциплинарно въобще е проблемът с младежта. Те са и образователни, и възпитателни, много малък процент от тях са спортни, има и социални проблеми въобще. Оказва се, че младежите в младежка възраст, които са в България за последните 10 години, са намалели с 400 000 души. Почти половин милион
младежи липсват. И това изисква, както ние бяхме предложили, Министерство на демографските проблеми или демографската катастрофа, редно да се каже. Но няма. Въобще демографските политики, защото това е едно интердисциплинарно, което може да включи много неща, да ги преплете в себе си и да ги направи работещи. Но в замяна на това, ние, нали, когато имаме някакви разумни предложения, защото демографската политика е една много сериозна политика, която Възраждане много добре е разработило, нали, ние можем да подскажем много работещи решения и ги даваме абсолютно безкорисно и безплатно на това правителство, стига да ги реализира. Но в замяна на това срещаме само някакви такива заклинания, каквито са вие сте такива, вие сте унакива. Да, днес господин Костадинов каза, че вие сте внесли 4 или 5 законопроекта. Да, така е. Най-различни, естествено, първият беше възможност да се отстрани главния прокурор, в случай, че нали, всички така парламентарно представени партии имат това желание, както са декларирали. Нали, но това нещо, ние го бяхме вкарали между другото и в предишното Народно събрание, изпращайки го на почтата на всички политически субекти, които бяха тогава. Тогава не се прие. Сега чакаме да се създадат комисиите. Те вече бяха създадени вчера вечерта, така че евентуално може да се разгледа. По отношение на енергийният регулатор, Комисията за енергийно и водно регулиране. Да. Там имат един такъв мандат, пак в стил главния прокурор, в смисъл на тях е Господ. Те след като са избрани, се избират винаги за пълен мандат. Там ние вкарахме една поправка, съгласно която Народното събрание може да прекрати мандата им и да избере нови. Така, това е именно с цел да се намали лобизма там. Тоест, в случай, че те прекалят със своите лобистки така интереси и опазването най-вече на големите играчи на енергийния пазар, те да знаят, че над тях стои мечът на Народното събрание, като виж законодателен орган. И в този аспект ние имаме много неща, които могат много лесно да се пипнат и много бързо и ефективно да заработят. Но разбира се, в момента кормилото е в ръцете на мнозинството, съставено от четворната коалиция от 4 партии. Аз като гледам, те просто не знаят как работи системата и не знаят къде искат да отидат. Добре, така сериозно се дискутира въпроса, господин Дренчев, за въвеждането на зеления сертификат. Вие сте твърдо против него. Ако бъде въведен за парламента, какво правите тогава? Онлайн ли ще заседавате? Не, ние ще заседаваме присъствено, а пък който не е съгласен с това, ще може да си отиде вкъщи и да заседава онлайн. Това ние сме категорични. Просто субординацията на властите не позволява здравния министър с някаква своя заповед да сертифицира правата на народните представители. Какво означава това? Ако утре ние му задаваме неудобни въпроси, ако ние му искаме сметка за това как е похарчил парите или как е направил каквото и да било, той може със своя заповед да изгони Възраждане от Народното събрание ли? Не, това не може да стане. Затова депутатите имат имунитет, затова въобще статута на Народното събрание като сграда е коренно различна от всяка една друга сграда. Не. И Възраждане ще присъства там. И ако това е направо суспендиране на Конституцията, ако се опитат такова нещо да направят. По принцип няма механизъм, с който да извадят депутатите на Възраждане от Народното събрание. Но ако се опитат, ние сме готови за такъв сценарий, наистина предполагам, че няма да искат да видят това, което ще им се случи. Добре, вие събрахте доста гласове. Една 180 хиляди, мисля, че каза господин Костадинов. 130. А, 130. 130 хиляди, да. Да. Решени това са, ли сте? Да, това е тази част от гласовете, които успяха да достигнат до нас. Разбира се, имаше много. Между другото, в моята секция, моят глас специално отсъства. Него го няма. Което аз гласувах с преференция за човек от задната част на листата. Нали, екзотичните преференции, те винаги се личат, но в моята секция няма подаден такъв глас с такава преференция. Това означава, че моят глас е откраднат, а щом тази машина, една машина може да открадне един глас, това е абсолютно сигурно, че всяка машина може да открадне и наистина са откраднали огромно количество гласове и това, което аз си мисля, че се е случило, просто не са могли да занулят Възраждане толкова, просто получили
сме много по-голяма подкрепа от това, което са очаквали социалните инженери в навечерието на изборите. Това е причината Възраждане в момента да е парламента. Ние щяхме да го докажем това, ако имахме комисия, която да провери машинния вот. В момента това, за съжаление, не може да стане. Декларираната прозрачност всъщност се оказа, нали, пускане на пълна мъгла относно машинния вот. Но така или иначе и този въпрос те първа предстои. Както и да се разгледа изборния кодекс, както и да се разгледа и бюджета, който те първа трябва да се внесе в Народното събрание през януари. И въобще във всяка една гледна точка на Възраждане предстоят битки. И надяваме се нашите аргументи, понеже са разумни, понеже са така коректни, понеже са научно честни, в някакъв момент някакви хора от управляващата опозиция, от управляващата четворна коалиция, да започнат да вдяват какво точно им се говори. Добре, сега една друга тема, която също вълнува не само нас, но и нацията, защото тя е жизненно важна за България. Вие сте военен пилот, вече не летите, но това се остава за цял живот. Няма и авиация вече къде да се лети. Е, как да няма авиация? Вероятно, 3 самолета, ако имаме изправни. Като военен пилот, как коментирате мнението на военния министър, господин Янев, за разполагането на чужди войски на нашата територия? Ами това мнение, което е изказано, съвпада с мнението на Възраждане. Ние също категорично го заявяваме това. Сега лично аз, Янев, доколкото той е част от настоящото правителство, което знаеме как е ситуирано, по-скоро си мисля, че ни разиграват сценка на доброто и на лошото ченге. И от тази гледна точка нямам особено доверие на това, което казва, но иначе да, правилно, нямам доверие на човека, който го казва, но иначе да, правилно казва, наистина ние нямаме в момента нужда на повече войски. Даже ние нямаме войски на НАТО, ние имаме войски американски, базите са американски, те не са на НАТО, които се ползват. Между другото, внесли сме питане към него в качеството му на военен министър, колко точно американски войски има в момента. Те би трябвало да са 2500 души максимум. Тук. Би трябвало максимум до 5000 да се повишат в рамките на не повече от 3 месеца, после трябва пак да спаднат. Нали? Но това въобще някой контролира ли го, някой знае ли. Тези бази имат статут на екстериториални. Те, де-факто, там няма нито един български офицер, който да може да влезе и да провери нещо. Там, ако някой бъде поканен... Зададох ви този въпрос, защото не би ли трябвало това да мине през решение на парламента? Парламентарен акт трябва да има за това. Би трябвало да има, би трябвало да Народното събрание да позволява конкретно всяко минаване, присъствие, оставане на каквито и да било чужди войски, военна техника, дори и 10 човека да са, дори и една бронирана машина да имат. Всичко това нещо трябва да минава през Народното събрание, но в момента процедурата е различна и особено в американските бази никой в България не знае какво има и каква е целта му. Такъв е договора, казвате. Такъв е договора. Нали, по принцип, участието ни в НАТО не е нещо непременно лошо. Имаме един изключително агресивен съсед съвсем близо до нашите граници. Ние сме в душевните граници на този съсед или поне на неговото ръководство, така, висше държавно ръководство. Този съсед е воювал с два от другите си съседи вече. И от тази гледна точка, наистина, ние имаме нужда от гаранции за нашата национална сигурност, но трябва да спазваме Конституцията, в която се казва, че гарант на нашата национална сигурност е българската армия. А участието в каквито и да било съюзи, трябва да бъде помощно средство. Защото ние знаем, че съюзите се разпадат много бързо. Ние бяхме участници във Варшавския договор, една световна сила, която беше изключително огромна. И в същото време тя се разпадна, ние видяхме в рамките на буквално на дни. Така че от тази гледна точка Възраждане счита, че трябва ние преди всичко да имаме наша армия. Предлагаме модела швейцарския, който се приема там. Швейцария не е по-голяма държава от нас, нито сходна е като население, сходна е като география. Да. Моделът там е такъв въоръжен народ,
който желая да защитава собствената си родина. Тоест, минава се няколко седмично обучение. Защо нима швейцарците са се избили? Там всяка къща има оръжие, там всеки запасен офицер или войник, той се прибира след обучението в къщата си с бойното оръжие, с амунициите, които са необходими за първоначална мобилизация. И фактически швейцарската армия може да в рамките на седмица може да мобилизира почти 2 милиона опълчение. В рамките на 24 часа може да събере милион войници. Това е държава, с която нито една държава не би искала да воюва. И ние можем да направим същото, стига да имаме наистина мъже, които са истински мъже и които са достойни да имат желание да защитят родината си. Добре, това, което казвате, е доста интересно. Днес имаше и така среща на руския президент господин Путин с чуждестранни журналисти. Около 4 часа продължи тази среща. Не знам вие дали сте я проследили, но тя е 17-та поред. Аз така отгоре. Били сте отгоре, в парламента. Да. Това е нещо, което събитие, което си заслужава, особено външнополитическите анализатори, много сериозно да го огледат и просто всяка една дума да се чуе по два пъти и да се обмисли по пет пъти. Но това, което той казва, наистина не е нещо, не е някаква особена изненада. И ние би трябвало там, където големите си мерят чапките, просто да сме много внимателни, много потерлички и предпазливи. Защото... Той каза няколко интересни неща. Ще ви помоля да ги коментирате. Западът да се откаже от Украина, иначе вземаме военни мерки. Да, всъщност имаше анонсирано предложение на Украина да влезе в НАТО. Да. Това естествено е в разрез с това, което е било договарено през 90-те години, че НАТО няма да се разширява на изток. Да. То се разширява, мисля, че на 4 или 5 стъпки вече. Естествено България, Румъния, Полша. Мисля, че България не я цитира в този... каза Румъния и Полша. Не съм внимателно тези дни ще да, това е все пак да. Някакъв жест към нашата страна. Ние трябва да отчетем това. Но истината е, че Румъния и Полша обаче бяха цитирани. Покрай сухото гори и суровото и ние особено така щедро давайки и Варна за база на флота на НАТО. И то не е база, то е логистичен център за сега. Да, логистичен център. За Атия също се говореше. Варна или Атия или каквото и да е. Просто това е наистина игра с огъня и особено хора некомпетентни, хора лаици, каквито виждаме и в Народното събрание от управляващото мнозинство, и в парламента, в Министерския съвет. Просто това е наистина една игра с огъня, която трябва много да внимаваме, за да не ни се случи, докато ние се грижиме за цените на тока, за цените на лекарствата, за проблемите, които така ни затрупват битовите. Всъщност върви една страшна геополитическа игра, която наистина не трябва да я забравяме, защото там може много бързо да се опари. Вие предложихте, не вие, ГЕРБ, ДПС и вие се съюзихте за създаване на временна комисия за проверка на изборите. Ако цитирам правилно. Ами, не точно. Да, излязоха такива заглавия, но те не бяха особено верни. Комисията я предложихме ние. ГЕРБ казаха, че ще подкрепят. Те така отнесоха много негативи в дискусиите в пленарна зала, че те са аналогови и че всъщност те са магиосници на хартиения вод, нали? Да. Но те са вече новото поколение дигитално и така нататък. ГЕРБ, ДПС, между другото, казаха, че също ще подкрепят, но в момента, в който трябваше да се гласува в пленарна зала, те не гласуваха за нашето предложение. И то не бе прието. То не бе прието, макар че дори ДПС да бяха гласували. Значи ДПС бяха в пленарна зала, един от тях гласува с за. Останалите не гласуваха, остана нула. Нали? Това може да се види. Не знам техните езуитски сметки, те са винаги много така хлъзгав партньор. В момента истината е, че най-компетентни и най-добре и бързо мислят хората от ГЕРБ. Те имат най-голям опит. Това много, означава ли, че може да работят заедно в парламент? Коалицията. Ами,
ние сме ситуационни партньори в случай, в който имаме някаква коалиция, която прави само каквото тя си знае и нищо друго, нали, четвърната коалиция. За сега ДПС стоят повече отстрани, а пък ГЕРБ изключително добре се подиграват с така хората, които нямат още никакъв опит. Нали, това, че са ситуирани крайно набързо, хора, които никога не са мислили, че ще са политици, никога не са мислили, въобще нямат усещането. Нали? Възраждане също е за първи път в парламента. Да. Но ние сме една от старите партии там. Ние имаме 7 години опит зад гърба си. Хората, които са влезли в парламента... Най-старата е БСП. Разбира се, най-старата е БСП, но по-млади от нас в парламента са ИТН, ПП и... какво още, да. Споменахте ИТН и продължаваме промяната. Как коментирате първите действия на новото правителство? Хаотични и абсолютно продължаващи подмяната. Трябваше да се казва още от същото. Подмяната на дневния ред на обществото. Да. Ето, например, говорихме за някакви неща. В един момент излезе министър-председателя и каза, първата задача е вакцинациите. Нали? Да. Това е нещо, което абсолютно не е на дневен ред. Къде са цените на тока, какво трябваше да направят? В един момент прехвърлиха горещият картоф от Министерския съвет, където може да се разреши. Да. От министерствата, които имат компетентност и имат цялата оперативна информация за това нещо, го прехвърлиха в парламента. В парламента също може да се реши този проблем. Ние имаме достатъчно компетентни хора и в енергийната комисия, и навсякъде. Нали? Но на нас ни трябваха данни конкретни. Докато поискаме данните, те вече си изработиха нещо, после го промениха, после... Нали, това е някаква такава абсолютно... Аз бях казал, че съчетават инфантилността на радното НДСВ с наглостта на късния ГЕРБ. От никого нищо не слушат и в същото време правят неща такива, че са смешни и жалки, ако не... проблемът е, че са на наш гръб и на гърба на нашите родители и на гърба на нашите сънародници. Днес и министъра на вътрешните работи каза, че започват кадрови промени в МВР. Старият нов министър на вътрешните работи, той получи доста добра оценка от нас по отношение на това, че се справи изключително добре с купения вод. Истината е, че това е първия министър, който предприе някакви реални действия срещу купения вод. Да. И от тази гледна точка той получи нашите адмирации за участието си в предишните правителства. Сега трябва много внимателно да видим какво точно ще се случи. Защото ако преди хоризонта му беше къс и нали, за това, за което беше поставен там, той получи нашето одобрение. Тук нещата вече стоят малко по-сериозно. Ние, между другото, сме подготвили също така питания към него по отношение на някои от вътрешните проблеми. Но за сега, по-скоро, той е единственият човек, който в това правителство от 20 няколко министри, петима вице-премиери и така нататък, който получава нашият кредит на доверие и бихме били склонни да изчакаме 100 дни преди да започнем да питаме. Той каза, да че питаме. Идват динамични времена. Това, дано динамичните времена да са... Бързо ще се действа, според мен. Да, епохата на турбулентност, дано са динамични за престъпниците и да не се окаже, че са динамични за хората по улиците и да ни затворят пак за трешетки, както бяха в 90-те години. И така, просто има много проблеми, с които трябва да се справи. Битовата престъпност е... Вие затова сте в парламента и вие да помагате да приемате закони, които наистина да облегчат малко ситуацията, в която се намираме. Ние много бихме могли да помогнем и с експертиза, и с разумни съвети, и с помощ и подкрепа. Стига да имаше някой, който да чуе това, което му се казва. За съжаление, все още колегите от управляващата четворна коалиция не са в състояние да чуят какво им се казва, но времето е пред тях. И пред нас, и пред вас. Благодаря ви много, господин Дренчев, Николай Дренчев, депутат в 47-я парламент на Република България, политическа партия Възраждане.